Ето това е малца, който ще използваме за днешната варка. Да кажем, ще направим един хубав Sierra Nevada Ale, който ще ферментираме с лагерни дрожди или дрожди с долна ферментация. Малца сме си го поръчали от магазин Винарко, той ни е смлян, точно както е по рецепта. Значи зърната са му с такава консистенция, натрошен всъщност, не смлян. И така, интересно е този малц, който е горе-долу 11 кг. Ще го сложим в казана, който ще направим озахаряването. Това е този казан от лявата страна. Той е с двойно дъно. В момента водата е загрята на около 68 градуса и циркулационната помпа, която подгрява водата от казана, който е за промиването, върти водата и я загрява на определена температура, която ние сме задали. И така, като добавим малца, сега ще спрем помпата, ще добавим малца и след това ще пуснем помпата, да може да циркулира водата през малца и така да се прави по-добро озахаряване. Сега спряхме помпата. Тук може да се види, че казана е с двойно дъно, има решетка, която всъщност представлява все едно съпротивление, да не може самия малц, когато се оттъй на дъното, да не може да го презасмуква помпата. А също така тази решетка се получава един слой от люспи на самия малц върху нея, който действа като филтър. И всъщност колкото повече минава водата през него, толкова повече се филтрира самата бирена мъст, която ще стане след озахаряването. Ще озахарим на 3 температурни паузи. Първата на около 65 градуса до 67, втората ще ни бъде на 72 и с третата температурна пауза на 78 градуса ще направим машаут и оттам всичко ще прехвърлим в казана, в който ще варим самата бира. И сега нека да изсипим малца в казана, който ще правим озахаряването. И така, след като изсипахме малца, всички от плика, който ни дадаха, магазин Винарко, го изсипахме в водата, която ще ползваме за озахаряване. Тя беше загрята предварително на 68 градуса. И сега с тази бъркалка трябва много хубаво да се разбърка самата консистенция на малца, защото да не се получават въздушни джобове в самата каша. И така трябва да се разбърка добре, за да се получи навсякъде равномерно разпределение на малцовата каша и да няма въздушни джобове, след като сме сипали самия малц в водата. Сега още малко трябва да се разбърка. След като разбъркахме добре малца, дойде време да пуснем отново циркулационната помпа, да почне да се върти и да се промива самия малц. Това става от кранчето, което е на помпата, пускаме и ето вижте как почва да се циркулира водата през малцовата каша. По този начин ще се получи едно много по-бързо и по-добро озахаряване и ще се извлечат почти всички нечистета и ще се превърнат на всяка температурна пауза в захари и така ще имаме една добре озахарена пивна мъст, която дрождите, които поставим, ще изядат и ще направят прекрасна бира. Тъй като бяхме заложили в казана само 33 литра вода, за да може да сипим съвсем спокойно малца,
без да се прелива казана. Сега от тенджерата, в която е водата за промиване, ще вземем 3 литра вода и ще изсипем, добавим всъщност към тенджерата, в която правим озахаряването на самия малц. Значи, по принцип, водата трябва да се подава, когато я сипваме в тенджерата за озахаряване, върху лъжица, за да не се променя самата да не се променя равното разпределение на малца. Така, нещо важно, когато прехвърляме вода от казана за промиване към казана за озахаряване, добре е да се прави струята да пада върху лъжица или върху нещо друго и така да се разпределя равномерно, за да не се променя доброто разпределение на малца в тенджерата. Нали, когато изсипем рязко една вода в самото разпределение, ще стане дупка, оттам ще протича повече вода, вместо да минава през целия, ще минава само през част от малца, водата за промиване. И така, всичко ще довършим с 3 литра, добавяме вода, за да се напълни тенджерата почти догоре. И така, това е подготовката за озахаряване. След като сме добавили водата и всичко е в правилното съотношение, ще зададем и първата температурна пауза, на която искаме да се загрее малцовата каша и да остане поне 30-40 минути. Ето така изглежда казана, след като сме добавили около 3 литра вода от казана, който е за промиването. Водата е загряна на 68 градуса и в казана за озахаряване в момента температурата, след като добавихме 11 кг малц в вода от 68 градуса, според калкулатора би трябвало да сме на около 60-61-2 градуса температура като цяло. Сега ще зададем първата температурна пауза, която искаме да бъде на температура 65 градуса и така ще изчакаме докато започне да стане равномерно в горната и в долната точка на казана. Имаме температурен датчик отгоре и температурен датчик в долната част на казана. Когато се изравнат двете температури, ще пуснем брояче и ще изчакаме 40 минути, за да се направи озахаряването на първата температурна пауза. В казана за промиване ще добавим вода 3-4 литра, за да се напълни той догоре, за да може да се загрява водата равномерно, която след това ще ни трябва за промиване. И сега вече първата ни температурна пауза е към края си, значи бирата е постояла на 65 градуса горе-долу около 40-45 минути и виждате цвета на самата течност на пивната мъст, как е станал доста по-кафяв, отколкото беше преди това. Пяната е покафеняла. И така, сега ще преминем към втората температурна пауза, която е на 72 градуса. Нагласихме да може да загрее системата до 72 градуса. През това време ще разбъркаме самата пивна мъст с баркалката така, за да може да се размеши и по-бързо да достигне температурата. За целта ще спрем потока от помпата, циркулацията и сега ще разбъркаме с баркалката самата пивна мъст с малца, за да може да се хомогенизира и да изравни температурата горе и долу.
След като разбъркахме добре малце с пивната мъст, ще отпуснем отново. Да изчакаме 10 на 15 секунди и пускаме отново помпата да циркулира водата, всъщност пивната мъст, и така да се промива малца на определената температура от нас. И сега, след като мине втората температурна пауза, най-добре е да отворим да видим какво се получава с нашата бира. Вижте как хубаво се е избистрила. И така, сега, преди да започне трета температурна пауза, ще спрем от помпата циркулацията на пивната мъст, за да може да направим едно финално разбъркване, което ще бъде съвсем леко, да, за да може, когато се нагрее до 78 градуса, което е машалта, нали, да паднат отново люспите на дъното, да се избистри пивната мъст и да можем съответно след това да я съберем в съда, в който ще варим истинската бира, ще слагаме хмел и така нататък. Така, след като разбъркахме добре, изчакваме малко и пускаме отново циркулацията от помпата. Сега може би ще стане леко мътна. Да, стана леко мътна, но след 10 на 15 минути, като се достигне температурата за машалт, тя вече ще е избистрена до край. Пускаме да се загрява на 78 градуса малца, за да може да си направи машалт и след това ще го приберем в съда за варене или казана за варене. И така, пуснахме да се загрява пивната мъст да отиде на 78 градуса. А през това време, докато се забавляваме и изчакваме, се подготвяме и кеговете, които сме употребявали до сега. Ще ги измием, ще ги дезинфекцираме и ще ги подготвим за да ги напълним с много хубава бира. Сега тези трите кега са измити, тези 5-те, 6-те ще бъдат измити до края на работния ден. Ето ни отново. Виждаме вече всичко е загряло на 78 градуса, както казана с водата за промиване, така и нашия майш и малца е на 78 градуса. Виждате както беше мътен след разбъркването. Сега е бистър, с много хубав кафяв цвят. Ще стане една прекрасна бира. Поне така мислим за сега. Следващата стъпка е, както е връзката от казана за майшуването или озахаряването, ще преместим на казана за промиването. И така, процедурата ще бъде следната. Взимаме водата от казана за промиване през помпата и ще я подадем в горната част на казана, в който правим озахаряването. А от долната част, където сега е вързана помпата, посредством нашия подготвен маркуч предварително, ще я изсипем в казана, в който ще извършваме истинското варене на бирата. Той е подготвен вече, сложено му е козловчето, сложен е на количката, която е транспортната и така. Много удобно е, когато има по-голямо количество бира, да може самия казан да се мести по-лесно на колелца от едно място до друго място и така много лесно става. Кабел е подготвен. Ето и какво представлява казана, нагревател и тук имаме една метална тръбичка медна, която представлява Whirlpool или ще направим завихряне с помощта на помпата, която е в момента сложена за целта на озахаряването. След това ще сложим за целта на Whirlpool, като ще вземем бира от долната част на казан, откъдето е кранчето
през помпата и ще направим циркулация през тази тръбичка, за да може да се върти постоянно бирата. Така по този начин в средата на казана, след като спрем, ще се образува цялата утайка от хмел и белтъци, които се пресичат при охлаждането на пивната мъст. И така и ще се получи едно купчинка, която е в средата на самия казан. Това доста помага, когато взимаме пивната мъст, след като е сварена, охладена, и я поставяме в ферментатора. Ако искаме да няма частици от хмела, който сме сложили при варенето, и частици от пресечените белтъци при варенето и съответно при бързото охлаждане, тогава ще помага това за нас. Ако слагаме всичко заедно, не е необходимо. Бъкаме в казана за ферментация и всичко се оправя. Сега ще подготвим нещата и ще пуснем кратко видео пак. Здрасти! Сега обърнахме картината, да видим как ще се справи долу с всичко. Ето тук го казвам. Значи ще махнем този мърквач. Ще сложим този, който вече ще изцеждаме в самия казан, ще притакаме пивната мъст, която сме захарили. Сега идеята е следната. Първо ще спрем помпата да ни върти. След това ще преместим мърквача едната в другата. Тъй като е доста топло, ще намерим нещо да го хванем с него. И така, отбъркаме самия казан. Ще го сложим в другия казан. Така. Сега ще сложим мърквача, който ще прехвърляме в ферментатора, в казана за варене и го пускаме директно вътре в казана. Когато всичко сме направили, красиви, отваряме кранчето на казана за захаряване, да кажем на 1/3. Отваряме кранчето. Пускаме помпата да дърпа и отваряме кранчето, което е на казана за промиване. Напълно. Започва да се пълни казана за захаряване с вода за промиване. От кранчето, което е на помпата, можем да регулираме нивото, на което да стига водата за върху самия малц. И трябва да поддържаме едно постоянно ниво, за да може винаги върху малца да има вода, тя да минава през него, да се го промива и да отива в казана, където ще се събира готовата пивна мъст, за да започне варенето на всичко. Сега ще покажем и снимки как всичко това се случва. Ето това е вече свързано, както ви показах. И така, и вече се пуска вода за промиване. И хубаво е да се поддържа ниво поне 2-3 пръста над самия малц, който вече се вижда много добре. Нали? Да се поддържа малко по-високо от него, за да може той да е винаги под вода
и да може и през цялото количество на малца да минава водата за промиване. И сега, след като промием всичко и съберем достатъчно количество бира, определено количество бира, пивна мъст в казана за варене, ще започнем самото варене на пивната мъст. Ето, вижте, до момента се е напълнило горе-долу 3-4 пръста от казана. Ние ще гоним около 38 см от дъното на самия казан, което ориентировачно са около 67-70 литра пивна мъст. Взимаме повече, защото когато варим, ще се изпари голяма част, не голяма част, ами около 3-4 литра, което ще доведе до намаляне на пивната мъст. А ние търсим да имаме в ферментатора около 62-3 литра, за да може. Ето ни отново, вече всичко е събрано като пивна мъст, сложено е в казана за варене. Ето така изглежда. В момента чакаме да заври. Когато започне да ври, ще открехнем леко капака на тенджерата за варене на казана, за да може да се изпарява част от водата, която е за варенето. Тук може да видите как изглежда малца. Вече всичката вода е минала през него. И така, сега ще го съберем в една кофа и ще го дадем на кокошките. Да може и те да са доволни, че е имало бира. Така, като заври, ще се включим пак. Ето ни отново, вече всичко е завряло. Пивната мъст достигна температура и завря. Сега ще видите каква красота е тук. Оле. Ето така трябва да ври. Нали, бурно, за да може да се пресечат всички белтъци, които са в пивната мъст. Така, сега ще пуснем брояча, за да брои 75 минути варене и съответно на всяка една определена пауза ще слагаме по определено количество хмел, за да може да стане вкусна и горчива нашата бира. Да. До след малко. Наближава времето, в което трябва да сложим нашата първа доза хмел. Ето това представлява хмела. Той е гранулиран. Продава се на 100, 200, 300 грама пакетчета. Може да си купиш колкото трябва и необходимо за твоята варка. Ще измерям в момента точно 60 грама хмел, който ще сложим на 50 минути от варенето. И така. Точно 60 грама хмел. И като дойде време, ще го сложим в казана, където се вари нашата бира. Ето, че настъпи времето да сложим нашия хмел. Просто отваряме казана и изсипваме постепенно цялото количество в самата варка. Какъв хубав аромат се получава. Супер. И така, докато дойде време за следващия хмел, оставяме бирата да се ври
съвсем свободно. Ето ни отново. Вече дойде финалната права на нашата варка. Остават около 15 минути за варене. И сега, както е по правило, ще добавим серпентината, която ще помогне за бързото охлаждане на нашата вече сварена бира. Това бързото охлаждане спомага за отделянето на всички белтъци и падането им като оттайка на дъното. И така, махаме капака. И ще поставим серпентината вътре в самата бира. Така. Тъй като тя е хладна, изведнъж бирата спира да ври, затова ще затворим плътно капака. Така за 4 минути, за да започне да ври бурно. И следващите 15 минути и след това ще приключим с варенето, изключваме нагревателя и ще включим серпентината към вода, за да може да се получи охлаждане на тези 60 литра пивна мъст, която сварихме и да може да се охлади до около 20 градуса. В зависимост от сезона, понякога 24, понякога 16, зимата по-бързо, лятото по-бавно. И така. Ето дойде финала на нашата варка. Така, след като варихме 75 минути, сложихме хмела на определените за целта времена. Така, вече разглобяваме инсталацията и сега ще включим серпентината към мрежата за вода, за да може да се охлади рязко. Махаме козирчетата на казана и ще покажем какво се е получило като вирена мъст. И от тук може да се види една прекрасна бира. Всичко това, което е вътре като плуващи частици, не знам дали може да се види на камерата, това са белтъци, които са пресечени от силното варение, хмел, който е останал като люспи. И така, сега с помощта на бързо охлаждане ще направим така, че всичко да падне като утайка по средата, след като вържим лърпула, да падне като утайка по средата на казана. След това ще прехвърлим пивната мъст в ферментатора и ще го сложим допълнително да се охлади до желаната от нас температура, при която ще сложим самите дрожди, които ще направят вълшебството и от сладко питие ще стане прекрасна бира. Ето вече нашата помпа е вързана към казана за варене. Отдолу смучим и в самия казан, където е тръбичката медната, подаваме количество вода. Серпентината не е свързана към водопроводната мрежа, а изхода на серпентината, топлата вода отива към канала. И сега ще видим как се получава водовъртежа. Ето. Какво точно представлява. Всичките бокуци и утайки би трябвало да се съберат по средата, където е серпентината, и да станат на едно място.
Сега ще оставим така 20 на 30 минути, за да може да се охлади от 99 градуса на около 20 и след това ще я прехвърлим в ферментатора, който предварително ще дезинфекцираме, ще го подготвим и така. И така, вече бирата се охлади, скарахме серпентината, оставихме я в казана да самие. Така, от тук включихме помпата в третия си вид за прехвърля от единия в другия съд и така. Ето готовата охладена бира, а тук посредством помпата отива в ферментатора, който се намира в един разработен от мен така като хладилник, който поддържа постоянна температура за ферментатора. И така, сега ще го пуснем в началото да бъде около 15-16 градуса и утре, когато цялата бира стане около 15 градуса, ще сложим дрожди, да може да ферментират. Ще ползваме лагерни дрожди за тяхната най-добра ферментация между 12 и 15 градуса или ще поддържаме около 13 градуса на бирата, горе-долу 14 дена. Първоначално 7 дена ще бъде бурна ферментацията, след това ще дойде вторичната ферментация, която е значително по-тиха, но за сметка на това трябва да се направи. И след тези 14 дена ще бъде направено един cold crash. Демек ще охладим бирата до около 4-5 градуса и ще я сипим в кегове. Като я сипим в кеговете, ще остане да отлежава още поне 20 на 30 дена, за да стане една хубава бира. И така, значи, това е процедурата. Ето тук може да се види как всичката оттайка заедно с частиците от хмел се е събрала по средата на съда за варени, а отстрани е по-малко, така позволява много по-лесно да може да се прехвърля без оттайка в самия съд на ферментатора. И така, сега приключим, защото трябва да нагласим малко нещата, за да вземем всичката бира.